Само е да ви откъпя, знам ли аз? А? Всичко към тебе ще гледам, Томе. Не. А? Не. А? Айде сега бройте. 1, 2, 3! Айде, нова година! Нова година дойде! Не можа ни го снимахте така! Сега снимах всичко. Мармо ли правя? Да пробваме стена да се... Шампанско. Харесва ли ви деца? Не, то е малко. Еми, то е малко такова, маме. Детски алкохол. После ще чакаме снимки от вас.